Здравейте хора, аз съм Коки Георгиев и днес ще започнем отново фифата, тъй като ми се бъгна и те са отново жалко. Значи ще играем с Германия. Да. Сега, залеза. И ще почваме на степен пати. Опа. Гъгъ. Много stuff. Добре, знам, сега. Тъп. Това ще кереме. Ще играем без звук. Те няма една смисъл според мен да играем без звук. Главно, защото нямаме чуят хубаво. Силничко там. Така малко пред него и сега така. Не, Добре, малко ще го лица. Че малко. Опа, хайде. Ще направя шпагат се вижте. Мандаринка. Мандаринка. Ти сам падна. Не стила, тя се прекаля силно за мене. Ще врезнае. Погледна ли как ти врезна, а? Видене? Дай газ. Взем газ. Ела с нас. Отиваме, ела. Не гледам какво стана. Айде сега, ако пак ударя 2000. Знам. И сега, и тук. Поп! Го! Дай, бе! Мозга. Дали оп. Благодаря. Не. Да. Ще би от най-лошото. Будай. Шут. Не спи. Гол! Айде пак бе. Сглеждаш. Аз съм на 5. My problem. Защото ми прекалям силно. Защото ми играл 5 мача. Само. Давай, мой. Давай. Не оттам бе. Така на него. Ето тук ако бия. Бия до спа. И бия. И това е. Айде са. И това ще бъде гол. Не. Това не е велико. Едно ще го да пращаме тук. Не пренди ръката. Добре. Ще направи така. И после почти се сила бия. Не правя нищо, така ли? Деца, правим според вас. Правим бе! Ко правим бе? Да. Не може така! Не може! Спаси се. Спаси се. Това е перфектен пас, Бия, го!
Sorry. Ale jedzie hybrid. Аз съм руско, аз съм направо. Учените, не се отвърши. Още съм амачор. Още съм амачор. Така, после така, после така. Да, не остат ми проблем. Продължи. Не бе, исках това е, не бе. Какво стае, какво стае? На, исках. На! Мами, пинце, брематко, да ме пееш, сладко. Къде си, пътко? Искам да са... Той е! Добре, нави. И моите са толкова сакати, че не могат... И една топка! И една топка, бе, разбирате ли, бе? И една топка! Видосам се. Айде, бе, айде, бе! На ти е! На ти! Нищо не иска да ми представя. И се купрем. И след това я след така. И това прескача онзи и онзи. На ти! И продължаваш. Айде бе, айде бе. Айде бе! Не! Този! Що е спринтираш, бе? Толкова ли си ново, бе? Те са за това за световно, е. Да си... Дъръж. Айде, бе! Това малко далеч, не. Абе, вратар, просто седи и играе като... Добре. Айде, бе! Айде, те видим. Добре. Стига, бе. Айде, ей са, почвам спомнето. Не! Защо е? На ти е! Що червен, бе? Баси! Я ще ви дам един червен, ще видите ви! На, бе! Червен да ми викате. Айде, отивай са. Но там. Така. Чисти! Стията път няма се усетят какво става, тъй че всички случаи няма успеят да им победят и затова им помагат. Нали, бе? Нали, бе? Ах, вие говеда мазни! Ах ти говедо, ах ти мазно! То може да свършва, че ми... Дай, бина там! Не ми го дай, бе, не ми го дай, бе! Не, там. Най-накрая мога да направя
повече от един хитрик. И то пак ще го вкара, Пак ли е? Пак ли ти е? Добре, аз вече ще спам. Какво си мислите? Аз знам какво мисля. Не, бейбе. Не. Да, не, бебе. Не, боя, бебе. Бебе. Добре, хора, това ще бъде за този клип. И, хайде. Чао.